Chào chào. Chào chào. Там на срывке долбот. Отгоре някакъв, като ми се вижда стрелата тук. И целта. Пятицата. Ето. Палатка. Да снимаме? Да. Ето. Това е това пред. Едно страни, тимата му отдалеч трябва да бъде. Колко далеч, колко долу трябва? Това е добре, че има така готовност. Я включи светкавицата, натисни там дето светкавица. Горе дето от джойстика направим. Не горе, бе. Да, и... Включи ли? Да. Дай сега на снимка отпред. Ама... Точно отпред трябва срещу мен е тук. Жене, бегай. Сега се държиш тук. Снимай. Сега е много отдолу клякът.